Родители и деца заедно срещу хранителните разстройства, анорексия, булимия и безконтролно преяждане са сложни заболявания. Те не се развиват за една нощ и възстановяването изисква време. Важно е да разберете, че вашето дете намира сигурност в хранителното си разстройство. Научете за разстройствата и контролирайте собствените си емоции. Обучението за анорексия и булимия ще намали тревожността и страха ви. Неизвестното често ни плаши най-много. Потърсете професионална помощ, не се опитвайте да се справяте сами. Обсъдете варианти с специалисти по хранене и членове на семейството. Стабилизирайте здравословното състояние на детето си. Помогнете на детето си да разпознае проблема. Споделете наблюденията и тревогите си, но бъдете подготвени за силни реакции. Помогнете на детето си да открие тези емоции и да говори честно за тях. Изразявайте любовта си последователно, не само когато детето се справя добре с храна или тегло. Определете други начини за изразяване на одобрение и обич. Изградете мрежа за подкрепа. Намерете хора, с които можете открито да говорите за своите чувства и преживявания. Свържете се с местните специалисти по психично здраве. Давайте добър пример, когато обсъждате проблеми, свързани с храната или теглото. Консултирането с диетолог и терапевт може да ви помогне да определите необходимите промени в нагласите и поведението си. За още полезна информация по темата и ценни съвети, не забравяйте да последвате линка в описанието.